Хорошо. Дами и господа, близки и приятели на младоженците, днешния ден, водени от своята обич, госпожица Наталия Медведенко и господин Евгений Иванов ви поканиха, за да присъствате на сватбеното им тържество. Поканиха ви, за да потвърдят пред най-близките си хора, че поставят началото на едно ново семейство. Гнездо на любов, доверие и надежда. Уважаеми младоженци, в този тъй прекрасен и важен за вас ден, позволете ми пред всички тук присъстващи да ви попитам. Наталия Светославовна Медведенко, доброволно и сович ли дойдохте тук? Съгласна ли сте да приемете за свой съпруг Евгений Евгениевич Иванов? Ще пазите ли огънят в семейното ви огнище през всичките идващи дни и през всичките изпитания, които животът носи? Евгений Евгениевич Иванов, доброволно и совиче дойдохте тук? Да. Съгласен ли сте да приемете за своя съпруга Наталия Светославовна Медведенко? Съгласен. Ще бъдете ли нейна опора през всичките идващи дни и през всичките изпитания, които животът носи? Да. Наталия и Евгений, всички тук присъстващи чухме и вярваме в клетвеното звучение на вашите думи. Приемаме ги като потвърждение на желанието ви да бъдете едно семейство завинаги. Съхранете през годините любовта и нека нежност, уважение и мъдрост бъдат венец на цветните ви чувства. Споделяйте грижи и радости и нека винаги да има жив огън и топлина в огнището на вашия дом. Изпълнете човешкия си дълг и нека от любовта ви си родят деца за ваша радост и за безсмъртие на вашия род. От жреците в древни храмове, от философии и поети е тръгнало и през тъмни и светли векове до нас е достигнало мъдрото тълкуване на кръга. Той е символ на слънцето и светлината. Кръгът е едновременно и завършеното, и безкрайното. Кръг сключват и ръцете ви, прегръдката родена от любов. Носете тези пръстени и помнете. Кръгът е единство. Единство на мъжа и жената, съюз в мигове на обич и мигове на изпитание, клетва за вярност днес, утре и завинаги. Уважаеми младоженци, пред законите на собствената си съвест, вие сте съпруг и съпруга. На семейство Евгений и Наталия Иванови, честито! Целувка! Отпийте по глътка вино за здраве и за щастие. Той е роден от земя и слънце, от дъжд и топлина, от пролетно цъфтене и есенна мъдрост
И както виното с годините озрява, сбирайте с годините мъдрост и зрялост. На здраве! Житие, здравие же и спасение, и во всем благое поспешение подашь, Господи, благочестивому и православному болгарскому народу, и сохрани его на многое лето.